част от критериите, които трябва да покриват плажовете, за да бъдат отличени. Но отговорността те да се спазват е не само на концесионерите, а и наша. Става на малки парченца, рибите го изяждат. За някои мисията да запазим морето чисто се превръща и в лична кауза. Така водолазът Найден Недев посвещава живота си на това да изследва морските видове, но и да се грижи за дълбините. Най-интересното беше, участвахме в едно почистване във Варна. Там почистихме морска гара и изкарахме 15 тортинетки. Цял автопарк от тортинетки наредихме на пирса. А иначе тук при нас в Созопол основно гуми, които се използват от риболовните кораби, от лодките, като кранци. Нашето море е едно уникално море. Изгубените неща в морето рано или късно се откриват. Подобно на хората, които се занимават с подводна археология, те откриват много изгубени неща с векове назад. Съвременните неща някой археолог в бъдеще ще ги намери. И не случайно именно пристанището в Созопол е обект на редица изследвания на Центъра за подводна археология. Някои изследват подводния свят. Както ние сме живи същества, така е самото море. Там грешките са недопустими. Обичта към самото море се връща. И съм забелязал покрай морето и доброто, и лошото се връща.